Това е Студио 3, следования блок на канал 3. Гледате ни всеки делничен ден между 3 и 6 следобед. Ето какво още предстои в предаването на 1 май. Ще се решат ли проблемите в спешната помощ в България с линейки по бензиностанциите? Студио 3. Всеки делник, точно в 3, по канал 3. След малко ще бъдем на празнична тема и ще си говорим за това. БДЖ доколко може да ни е от помощ в тези празнични дни и за финансите на БДЖ. Преди това обаче една друга доста отговорна тема. Да, идеята за разполагане на линейки по бензиностанциите в столицата бе лансирана от заместник кмета на Столична община с ресор здравеопазване, професор Стоян Тонев, с цел по-бърза реакция на екипите на спешна помощ. Днес стана ясно обаче, че мярката се отлага, защото все още законово не е уточнено как лекарите от общинските болници да работят към спешните екипи. Всъщност идеята бе да се подсигурят между 25 и 30 екипа на спешна помощ на паркингите на 14 бензиностанции. Очаква се нововведението да стане факт през следващите седмици. По идеята и темата за и против линейки по бензиностанциите, сега ще разговаряме с председателят на Българската асоциация на пострадали при катастрофи Златина Стоянова и с председателя на управителния съвет на Националната пациентска организация доктор Станимир Хасарджиев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Първо да започнем с един призив към всички, понеже сега са празници, масово и софиянци и останалите хора от България пътуват на някъде. Да започнем с призив към тях. Може би е редно колегата да направи този призив от организацията на пострадалите при катастрофи. Традиционно, когато се съберат повече почивни дни, празнични, българите обичат да пътуват. Предвид това, че се образува трафик на изходите на големите градове, моят съвет е да се спазва преди всичко дистанция. Да не говорим, когато времето е лошо, вали проливно. Това също влошава условията за придвижване. И почивни дни и проливни дъждове. Съвет ще бъде и хората да внимават да си починали преди да тръгнат на път, защото здравето и организма има един предел. Дори човек да се е наспал след като е употребил повече алкохол, добре е да поизчака, за да е съвсем натресва, когато шофира, особено на дълги разстояния, така че не бива шега с тия неща. Увеличават ли се катастрофите по такива празнични дни? Се качим на колите и май много бързаме да стигнем за някъде. Да, за съжаление има някакъв пик на тежките пътно-транспортни происшествия. Друга тревожна тенденция е, че от началото на годината за изминалите 4 месеца всъщност се забелязва едно увеличение от близо 22-3% на загиналите при пътно-транспортни происшествия спрямо същия период миналата година. Броя на пътно-транспортните происшествия и ранените също има така лек ръст, но по-тревожното е всъщност, че за последните няколко години успяхме някаква тенденция на намаление и задържане на броя на жертви да постигнем, а сега за тези 4 месеца това е изключително неприятно. Ще ви влезе в ролята, ама на какво според вас се дължи това нещо, защото кампаниите ли помогнаха? Аз също ще ви питам, или някакви нещо превентивно при шофьорските курсове? Не знам. Трябва да се дължи. Не знам, като че май свикнахме да караме по-бързичко по автомагистралите. Въпреки че автомагистралата като тип вид път всъщност е най-безопасния. Пак това зависи от много от автомагистралата. Съгласете се, че една Люлин няма как да бъде сравнена с една Тракия, старата част. Знаете, че старата част на Тракия е нещо категорично кошмарно. Може би се така натиска малко повече гъста. Гъста, да. И по пътища, които със сигурност не предполагат висока скорост. Вероятно няма култура, няма и така нагласата да се спазват някакви елементарни правила, като това да не се изпреварва на участъци, където това просто е недопустимо. И другото, което е, някак се неглижираме околните. Вярваме в собствените си умения да шофираме. В същото време не предвиждаме условията, които така или иначе ние не можем да въздействаме върху тях. Забравяме, че не сме сами на пътя. Разбира се, да. Аз обаче искам така да
кажа нещо, което според мен игра основна роля. През последните години няколко кампании, много сериозни, медийни, се проведоха за това хората да внимават какво правят на пътя. Тук Асоциацията на пострадалите от катастрофи играеше много ключова роля. Аз мисля, че това изигра сериозна роля, защото ние имахме един сериозен спад на броя на жертвите по пътищата през последните няколко години. Безспорно, това стана обществена тема номер едно, наистина. Така е, и мисля, че това изигра наистина така сериозна роля в това да намалим жертвите. Така че тук и вашето място и вашата роля, призив към именно вас, медиите. Именно за това започваме този разговор да. С Апел. Може би сега да насочим разговора към темата за и против линейки на бензиностанциите. Какво е вашето мнение? Ами... Тук Хасърджив се смее, защото аз знам, че позицията на пациентите е ясна по този въпрос. Ами вижте, позицията на пациентите е съвсем ясна. Линейката трябва да бъде там, където пациента има нужда от нея, по възможност, тогава, когато пациентът още е жив и може да му се помогне. Това е основният принцип. Как ще се постигне това? Дали линейките ще седат по бензиностанциите? Дали ще седат по полицейските стоянки? Това нас не ни интересува. Нас ни вълнува, когато човек се случи нещо в къщи или на улицата при катастрофа, линейката да пристигне възможно най-бързо, там да има персонал, който да бъде обучен, как да ти спаси живота в този един момент, докато не бъдеш придвижен до най-близкото лечебно заведение. Аз с цифри да подкрепя това, което казвате, понеже ние си така наблюдаваме тази част от статистиката, свързана с пътно-транспортните произшествия. Поради ненавременна медицинска помощ, всяка година при пътно-транспортни произшествия загиват около 50 до 60 човека, което означава, че е можело да му се помогне на един пострадал, но тъй като не е оказана навременна, т.е. някакви минути да. Са решаващи в този случай. Така че нашето становище е следното. Категорично спешната ни помощ има нужда от много сериозна реорганизация и реформа. Я да ви питаме тях. Доктор Деслава Кателиева е на телефона сега. Тя е председател на Асоциацията на работниците в спешните помощ. Доктор Кателиева, здравейте! Ало! Въздиша тежко. Здравейте! Здравейте! Слушах разговора ви и истината е, че наистина има проблем с организацията на спешната медицинска помощ. Има сериозен кадрови дефицит, има сериозни пропуски в организацията на спешната помощ. И във връзка с идеята да има изнесени линейки по бензиностанциите, ще ви кажа, че на този етап няма достатъчно хора, които да излязат в тези линейки на бензиностанциите. Няма и нормативна уредба, която да позволява общинска спешна помощ, да позволява и да има екипи различни от тези на центровите за спешна медицинска помощ. Това, което би подобрило организацията, ние това, което от две години ние настояваме за въвеждане на триажиране на спешността, за въвеждане на точно определяне на спешността на пациента, за по-добри комуникации, за единна комуникационна система с телефон 112. Също така настояваме да се увеличат кадрите, работещи в спешната помощ. Това ще стане с въвеждане на професията лекарски асистент, с привличането на млади лекари в системата, със съответната мотивация за това, с възможности за специализация и по-добро заплащане, намаляване на агресията. Евентуално, ако се наложи да се въведат и парамедици. За съжаление, тия кадри в системата ги няма. Професията лекарски асистент не съществува, не е призната. Парамедиците са признати като професия, но не могат да практикуват спешната помощ. Това звучи много пожелателно обаче. Тя се прави от хора, от спешни медици или парамедици. Има ли вариант този проблем да бъде решен? Виждате ли вие такъв вариант? Ами ние многократно сме предлагали варианти. Участвахме в създаване на последната концепция за спешна медицинска помощ. За последните 3 години бяха написани 3 такива. Но, за съжаление, не ги виждаме нещата да се решават. Не виждаме някой да е написал правила за оказване на спешна медицинска помощ. Вкарва се нов лекарствен списък, който е абсолютно несъвместим с приложението му в извънболничната помощ. Тоест, има една липса на чуваемост и разбираемост на това, което ние искаме да кажем. А трябва да ви кажа, че хората, които работим по екипите на спешна медицинска помощ, наистина много ни е мъчно за всеки един загубен човешки живот, за всяко едно закъснение.
държим на всеки един свой пациент и бихме искали да стигаме на време и да бъдем достатъчно ефективни. Но това някак си не се получава. Всички обаче твърдят, че спешната помощ е виновна. За това, че се губят животи, за това, че не стигат на време линейките. Сега абсолютно сигурен съм, че ако попитаме нашите зрители, те категорично ще отхвърлят твърдение, че спешната помощ се грижи за живота на българина. И всеки един може да даде пример за хора, за съжаление, които сме загубили заради това, че линейката не е стигнала на време. И това според вас единствено е заради малкия брой квалифицирани специалисти и лошата организация. Да. Не само за броя на достатъчния брой специалисти. За истинска спешна помощ ние сме достатъчно. Другият въпрос е, че ние извършваме страшно много несвойствени дейности, които трябва да се извършват от доболничната помощ, но в действителност поради липса на лични лекари или поради това, че пациентите са неосигурени или поради това, че предпочитат безплатния преглед при нас, ние изпълняваме страшно много неотложна медицинска помощ, в резултат на което някак си спешните пациенти закъсняваме за тях, не достигаме на време. Има и проблеми в приемането на повикванията. Две паралелни системи приемат повикванията. Няма един стандарт за оценяване на повикванията, което е световна практика. И всичкото това води до забавянето на екипите. Въпросът е защо? Тук вече не стои въпросът кой, а защо? По принцип ние имаме желание да даваме и непрекъснато даваме предложения на Министерството на здравеопазването. Има научно дружество по спешна медицина. Очакваме то да направи някакви стандарти, но за съжаление нещата не се случват. Този хаос в приемането на повикванията, закъснението за адресите, следващата след това агресия се стоварва точно върху двама нещастници. Това са пациентите и хората, които се опитват да им помогнат. И по принцип трябва нещо да се направи, но аз лично не виждам светлина в тунела. Колегите ми са обезверени, някакси не ни чуват, не ни разбират, появяват се разни екзотични идеи за линейки по бензиностанции, за въвеждане на интензивно лечение, каквото се прави в интензивни клиники по улиците, което е абсолютно неправилно без алгоритми да се прави и без добре обучен персонал за това. Трябва да се направи нещо, но кой кога ще го направи, не знаем. Не знаем кога ще се въведе професията лекарски асистент, кога ще се допуснат парамедиците в системата, за да попълнят липсващите свободните места в системата. Не знаем кога ще има правила, за да гарантираме на спешния пациент предимство пред всички останали. Все още чакаме. Дано да има чуваемост наистина и проблемите на спешната помощ да бъдат разрешени своевременно. Става въпрос за човешки животи наистина. Благодаря ви много, доктор Десислава Кателиева от Асоциацията на работещите в спешната помощ. Нека да чуем и нашите гости. Всички да можем да се съгласим с това, което каза доктор Категорично много Кателиева. Тъжна констатация. Това са проблеми, които ние отдавна знаем. Работещите в спешната помощ ги знаят. На всичкото отгоре и пациентските организации, и лекарите, и работещите в спешната помощ непрестанно се опитваме да даваме някакви предложения. Какво трябва да се случи с тази спешна помощ? Защо не ви чуват? По много причини, като че ли някой има интерес тази спешна помощ да не се случва, но може би най-голямата причина е това, че никой от поредицата правителства, не говоря само за това, не разбра, че спешната помощ всъщност е част от системата на националната сигурност. Утре ще стане атентат някъде, както в Сарафово, да припомним. Ако нямаме добра организация на спешна помощ, екипи с добри правила, тези екипи трябва да бъдат не само лекари, но няколко пъти доктор Кателиева каза, трябва да се въведе специалността лекарски асистент, да има парамедици. Това са хората, които са по-евтини на системата, които за по-малко години успяваме да бъдат обучени, така че когато пристигнат на място, първо да пристигнат на време, защото може да си позволим да имаме много голям брой парамедици. Ние не може да си позволим във всяка линейка да има лекар. Това нещо го няма никъде по света. Но хората отдавна са разбрали, че по-добре ти да пратиш парамедик, тъй дори пожарникар, както правят румънците, който обаче трениран да спаси живота ти, пожарникарът пристига на 4-5 минута, спасява живота ти и тогава вече, ако се налага, идва лекаря. Ние тук
Някакси не успяха нашите управници да разберат, че тази спешна помощ наистина е част от националната сигурност и като такава тя трябва да бъде третирана не само на думи, когато премиера излиза и си обявява там бюджета за следващата година. Ние трябва да видим реални измерения в бюджета. Пари. Пари и то сериозни пари, за да се реформира тази спешна помощ. За да се мотивират лекарите, да се изградат всички тези системи за телемедицина, да се обучат екипите, парамедиците, за да може да се позиционират тези линейки на точните места, дали ще са по бензиностанции, къде ще са, това е въпрос на организация. Но те трябва да бъдат така позиционирани, че да пристигат наистина бързо, защото за това е спешната помощ, за да прави, за да те спасява при спешни ситуации. Всъщност да, тези споменати бензиностанции станаха повод за това да започнем изобщо темата. Днес стана ясно и с това започнахме, че мярката се отлага, защото все още законово не е уточнено как лекарите от общинските болници да работят към спешните екипи. Всъщност попитахме и хората по улиците на София какво мислят по темата. Мненията събра Гергана Добрева. Помощ по време на празниците сега на Гергьовден ще бъдат разположени на бензиностанциите. Как ви се струва тази идея? Нонсенс. Ми се вижда лично абсурдна. Защо? Ами защото мястото на линейките не е на бензиностанциите. Вие обаждали ли сте се на телефон 112? Обаждал съм се, да. Какво се е случвало? Еми по един час чакам. Последния път един час съм чакал. Скоро ли беше това? И преди 2 месеца. Еми, в моят случай 40 минути чакахме, което в надежда е на 4 минути от болници не е добре. Това, което чувам от пресата, някои се оплакват, други не. Много е различно. Предполагам, че едва ли е на време в тези задръствания. Повече на леки, по-добре ще е. Смятате ли, че това ще реши проблема в сектора? Мисля, че да. Да. Защото трябва да има мобилност, по-бърза мобилност. Аз смятам, аз съм за. Аз наистина съм оптимист. Много време мина, много неща се пробваха, много сме лъгани, много, но оптимист съм, въпреки всичко. Даже много добре, защото бързо могат да реагират и на катастрофа и за други. Трябва да има. Трябва да има. Какво ще трябва да се оправи в сектор здравоопазване? Спешна помощ? Ще се превърна на Шехерезада, ако почна да ви разказвам. Лично моето мнение е, че по-добре е да си седят линейките, където им е базата и там, където има медикаменти, защото те какво са? Гинскирс ли ще лекуват хората, като се наложи, нали? Зависимост къде са бензиностанциите. Просто на друго място им е базата, а наистина трябва да се организира движението по начин, който да бъде ефективен. Ами стига те да се съгласат бензиностанциите, това е практично. Даже не само в бензиностанциите, и в тези ДКЦ-та ли, дете им казват, дете са тези лекарите. И там може да се разположат такива линейки. Просто искам да кажа следното нещо, че тези маршрути от бензиностанциите до дадени точки трябва да бъдат проверени, да се знае за колко време се стига и се връща. И тогава вече може да се каже къде, какво разстояние и къде да има центрове такива. Това е много хубава идея, я поддържам. Ами вижте, той има режими за движение, не е нужно да откриваме топлата вода. В Австрия, в Лондон има лента, която е специално за коли на спешна помощ и на примерно пожарна полиция. Има правила за движение, защото трябва да откриваме топлата вода и да правим глупости. Ама вижте какво. То София се нуждае от постоянна такава бърза помощ. Защо да бъде само за Гергьовден, за някои празници? Нека да бъде целогодишно. Имаше по-рано идея да има в София по районите. Да кажем Студентския град, в Люлин, в Младост, в Надежда и някакъде други място. Такива постоянни бази, откъдето да тръгват линейките. И там разбира се, че трябва да има условия за шофьорите да почиват, да изчакват, нали, за лекарите, които ще бъдат. Но по принцип лекарите и шофьорите бягат от тая специалност, защото малко се заплаща и няма възможност как да крадат, както някои други по някакъв начин се оправят.
Чухме какво мислят хората, какво е вашето мнение. Аз искам да насочим и разговора по темата за катастрофите, които се случват по магистралите и възможността да се даде болнична помощ на тези хора, тази които... Тази връзка, ако се спомням, 2008-2009 имаше разположени медицински екипи, точно по такива ключови участъци с концентрация на ПТП. Да, има статистика, къде най-много, да, има концентрация. В 2010-та го отмениха това нещо, защото нямало пари. А, нямало пари. Така че пак стигаме до... Имаше ли намаляване на броя на жертвите? Имаше ли реален резултат? Честно казано, не мога да ви отговоря на този въпрос. Обаче, нали, ако благодарение на това, че екипа е по-бързо е стигнал до мястото и е спасен един, два или три човешки живота, нали, трябва ли да само статистиката да гледаме и да разчитаме нея? Вижте, проблема не е с бензиностанциите. Значи идеята не е никак нова. Има държави наистина по света, където се прилага. Ето тук чухме друг пример. Дори в България е приложен линейките, които седат по магистралите. Нали? Не по бензиностанциите, а по магистралите. Въпрос на организация. Ма хеликоптери ли ще пращаме, ще седат по бензиностанциите или по магистралите, това няма никакво значение. Важното е да стигат на време. Проблемът е, че отново има неразбиране и някой си мисли, че стрици се ловят маймуни. Това е истината. Не може, и обществото ни трябва да осъзнае, че няма как без достатъчно средства и финансов ресурс да заделяме, спешната помощ да върви. Никакъв шанс няма. Да не говорим, че тя и в момента е толкова зле организирана. Доктор Кателиева каза всички проблеми. Ниското заплащане, липсата на мотивация, остаряла апаратура. Всичко това са такива проблеми, които отблъскват хората въобще да работят в спешната помощ. Тук трябва цялостна визия и стратегия. Не на парче, днеска сега по празниците ще пускаме линейките по бензиностанциите, в което няма лошо. Можехме поне да пробваме да видим какво ще да стане. Но ние като всичко друго в България тръгнахме да критикуваме и да казваме не. Истината е, че за да тръгне спешната помощ, ние трябва да сме иновативни в моделите, в начина си на мислене, да пробваме, да правим неща такива, които реално ще докарат спешната помощ до хората, а не обратно. Има едни професори там, дето на тях не мога да му кажеш копчене с цялото ми уважение към тях, но света и човечеството се променя и трябва наистина нов подход. Докарахме румънците да покажат какво са направили те там с пожарните. Ми там са си свели времето от 40 минути, както така каза човека тук в анкетата. В момента линейките в Румъния пристигат за 4 минути. Да, идват пожарникари, обаче ти спасяват живота. И са питали румънците, които в началото доста са се бунтували срещу тази на пръв поглед откачена идея, питали са ги какво предпочитате, да дойде пожарникар за 4 минути, да ти спаси живота, или предпочиташ да дойде след 40 минути лекаря, за да констатира, че си умрял. И съответно отговорът мисля, че е ясен за всички. Така че трябва наистина нашите политици, а и нашето съсловие тук на тия професори велики, дето всичко разбират, да разберат, че света се променя и трябва малко иновативен подход, защото хората са по-важни, отколкото професорската титла на който и да било друг. Аз мисля, че така можем да приключим с някакъв призив да мислят в крайна сметка за хората, които имат нужда от тези линейки. Така е и хората да им пожелаваме по празниците да не се натъкват на никакви катастрофи, всичко да са живи и здрави. По-малко агресия, да, както каза и доктор Кателиева. Просто... Най-вече да са позитивно настроени и да внимават. Да. Благодарим ви много за това участие. А ние сега ще продължим с темата за БДЖ. Според специалистите, железопътният транспорт остава един от най-сигурните начини за придвижване. За проблемите на БДЖ обаче опасността компанията да фалира и за това кой ще плати дълговете на компанията. Отговорите потърси Димитър Патарински. Господин Московски, ще бъдат ли взети мотрисите на Siemens от български държавни железници? И за голямо съжаление, най-вероятно процесите стават необратими. Там аз се учудвам на така доста лековатите изказвания и на министъра, че на година стопяват по 100 милиона задължения, защото ако беше вярно това, нито един кредитор нямаше да се притеснява, просто щяха да изчакат на опашката да си преберат всички парите за няколко години. Истината е, че тези 100 милиона, които говорят, че са намалени от задълженията,
Като разбивка изглеждат последния начин. Ние оставихме 20 милиона капиталов трансфер неосвоен. 20 милиона капиталов трансфер остана от 2013 година. Между 30 и 40 милиона се намалих като задължение към Национална компания железопътна инфраструктура по схема, която започнахме ние, те довършиха. И останалите 20 милиона са икономии от оптимизацията, която ние направихме, именно съкратените хора. Когато ние ги съкратихме, трябваше да им платиме неустойки. В момента вече те са освободени от тази тежест от плащане на неустойки. Сега се вижда реален финансов ефект от тези съкращения, плюс оптимизация на влаковете. Така че това има окончателния вариант, на който те могат да разчитат и могат да се хванат на бас, че следващата година по никакъв начин няма да могат да реализират подобрени финансови параметри. На второ место, още в самото начало си спомняте, те прекратиха процедурата по приватизация, за да бъда коректен, служебното правителство я задържа, а това правителство вече прекрати, което колкото и да беше недобре пазара за потенциален инвеститор там, според мен трябваше на всяка цена да се случи. С средствата от там можеха частично да се покрият задължения към кредиторите, то и това не стана. Тръгнаха да водят преговори за разсрочване с 10 години, което никой кредитор съм убеден, че няма да приеме. И от тук нататък процесите са необратими. Аз се съмнявам, че някой кредитор вече ще чака. Или трябва да извадят пари от бюджета, което означава, че българските граждани ще платим масрафа на някой, който е задължил компанията. Това не са държавно гарантирани пари. Някой трябва да обясни как българският гражданин ще плаща дългове на една компания, по било той държавна. И на второ место, аз не виждам всъщност и откъде ще дойде, тъй като такива пари няма заложени в бюджет. Така че за мен, за голямо съжаление, са необратими процесите. Компанията най-вероятно отива към процедура по несъстоятелност и оттам нататък вече това правителство трябва да каже как ще излиза от ситуацията. Тая практика с разсрочването на дълга ще заработи ли? Ами не, според мен няма да заработи, включително и ние сме опитвали да разсрочваме. Ако те успеят, ще ги поздравя. Но ние имахме създаден и компенсаторен механизъм. Знаете, че по наше време, последната година, успяхме да вкараме БДЖ пътнически превози като бенефициент по оперативна програма. Така че тази възможност все още съществува. Ако случайно се стигне до прибиране на мотриси, БДЖ пътнически превози да могат чрез оперативната програма транспорт да закупят подвижен състав. Никой не работи по тази тема. Просто я забравих. В крайна сметка ще останем ли без тези високоскоростни дизелови мотриси? Те не са чак толкова високоскоростни, до 140 км, но все пак са по-добри от старите локомотиви. Ми, трагично е положението. Знаете, че локомотивният парк е на средно 35-40 години. Единствено това са на модерните средства, с които разполага БДЖ, модерен подвижен състав. Ако и тя ги вземат, нищо добро не ни чака. На времето имахте едно предложение по времето на Бойко Борисов. Товарни превози да минат като част от покриване на дълга за мотрисите. Да, това имам в предвид, че приватизацията на товарни превози, средствата от нея щяха да погасат, не може би не цялата сума, но част от задълженията, което вече можеше да даде възможност да се водят преговори с кредиторите за разсрочване. А това на какъв етап е? На никакъв. Спряна е приватизацията. Господин Мутафчиев, какво се случва с български държавни железници? С тази тактика за разсрочения дълг ще успее ли компанията да се задържи или нещо напротив, по-лошо ни очаква? Ами, за съжаление, получаваме лоши сигнали от българското правителство в тази посока. Ангажимента, който беше поет от сегашното правителство, е да се направи всичко възможно, да се договори с кредиторите, разсрочване на дълговете или рекредитиране на тези дългове. Къде е проблема? Проблема е, че БДЖ не е плащало 4 години дълговете си при една субсидия, която държавата съответно отпускаше за пътническите превози над 200 милиона. Това е солидна сума за извършване на тези превози. В тази сума, тъй като договорът е подписан и по наше време, говоря за субсидията на БДЖ за пътническите превози, са включени и така наречените наеми, които те трябваше да плащат на холдинга пътнически превози, в които съответно, чрез които се изплащаха кредитите. Защо бяха спряни плащанията? Един въпрос, на който трябва да се отговори и да се потърси отговорност. Защото по този начин
БДЖ загуби своя кредитен рейтинг. Искам да ви кажа, че до 2009 година никой не искаше държавна гаранция, когато БДЖ съответно теглеше кредит. Затова, защото кредитните институции знаеха, че това предприятие обслужва своите кредити и имаше възможност да плаща. Независимо, че наистина те не са малко, те са около 700 милиона. Това е едно предприятие държава. Трябва да го знаем. Това, че не се плащаше дълго време, твърди кредиторите към тяхните искания, включително това последно решение, което е взето, съответно да бъдат запорирани част от имотите на железницата, а и подвижните средства, говоря за вагоните и новите мотриси, които са гаранция за, съответно, за тези кредити. Българското правителство трябва да вземе спешни мерки. Какви? В този момент не виждам нищо друго, освен една част от кредитите да бъдат изплатени, за да може да се седне на масата и да се говори с кредиторите за едно по-дълго разсрочване. Но тези преговори, според мен, дано да не съм лош пророк, могат да продължат тогава, когато те получат част от просрочените задължения по плащанията на кредитите. Основно една германска банка натиска... Също е интересно, защо другите кредитори са съгласни, а един от кредиторите създава проблем. Мисля, че на този въпрос отговор могат да ни дадат тези, които са водили преговорите. И още нещо искам да спомена. Значи, 2007 година, когато беше подписан договор за обществена услуга с железницата и съответно гарантиране на тези средства, правителството тогава на Сергей Станишев прие една програма за развитие на железницата 2007-2013 година. В тази програма ясно са описани ангажиментите на държавата, но и на менеджерския екип и на съответно по какъв начин трябва да се инвестира в железницата и да се постигнат по-добри резултати. Там също е вложен пътя, по който трябва да се изплатят кредитите и колко нови кредити могат да бъдат теглени. Защото това е един нормален процес за финансиране на една огромна дейност, каквато има български държавни железници. След това и някой тази да отговори. Защо тази програма беше спряна и никой не говореше за нея и беше спряна като действие 2010 година? Защо? Тя беше в самото начало. Аз пак ви казвам, това е 2007-2013 година за период. Държавата изпълняваше своите ангажименти. Какво стана с нея? В тази програма има 10 точки като предупреждения, които тогава ние бяхме написали към Министерски съвет, към българската държава, че ако съответно клаузите, които са включени в програма, не се изпълнят, какво очаква български държавни железници? За съжаление, част от това, което става, беше писано в тези последни 10 опасности, които съществуват за железопътния. Защо тя не е в фокуса на правителството и на сегашното и на предишното? Аз се надявам, че тя ще бъде актуализирана, защото и времето, и финансовите параметри, и резултатите на български държавни железници, и финансовото състояние е съвсем различно. Така че тази програма трябва да бъде актуализирана, но аз мисля, че е необходима минимум в един 7-годишен период с ясни ангажименти на менеджмента. И ако менеджмента не го изпълнява, ще си отиде и ще дойде нов менеджмент. Но железницата трябва да се управлява нормално. Най-лесно е да си мият ръцете с министрите и да кажат, но виждате ли при това управление това е онова става. Не, държавата трябва да има ангажимента си чрез министрите за финансиране, но и менеджерските екипи и железницата трябва да има също своите ангажименти. Има изход. Има изход, но всеки един трябва да поеме отговорностите си. И това е пътя. След като в другите държави железниците съществуват и то с добри резултати, това може и да стане България. ГЕРБ се гордеят, че са вкарали подвижния състав на пътнически превози в оперативна програма. Ами аз не виждам резултат от това. Това е добре, но не бива да чакаме всичко на оперативните програми. Защото имайте предвид, ако от регионално развитие добре, ако е от кохезионния фонд, 400 милиона ще бъдат дадени за третия лъч на метрото. Имаме магистрала Струма, която трябва да я довършим, а тя е и национален приоритет и приоритет на Европейската комисия. И какво излиза от това? Там са над 600 милиона. Ами, за железницата остава ли нещо?
Става дума за железния път. Еми, нали трябва да направим магистралните пътища с скорост 130-160 км, за да имаме възможност с този подвижен състав, вагони, мотриси, да се движим по един нормален път и не за едно кратко време, което е конкурентно на автомобилния транспорт. Но това е широка тема. С удоволствие... Кажете сега, ще се разделим ли с тези дизелови мотриси на германска компания? Надявам се, че не. Защото колкото и спорове да имаше за това трябва ли да бъдат доставени дизеловите мотриси и електрическите мотриси, аз мисля, че това беше едно правилно решение. Но трябва да знаем, че тези мотриси трябва да се стопанисват добре и да се пазят от пътниците, тъй като трябва да ги използваме поне 50 години. Те са много по-икономични по отношение на разход на гориво, говоря за дизел и съответно и на електричество. Те са комфортни, удобни са, скоростта им е до 140 км в час. Аз питам, ако загубим мотрисите, с какво ще се движим по линията, която построихме за 160 км в час? Ще търсим нов подвижен състав ли? Що се отнася до дизеловите мотриси, не мисля, че там може да стане, тъй като ние сме ги изплатили. Не са изплатени електрически. Още по наше време кредита беше изплатен и тези мотриси според мен не са проблематични. Не знам да не са заложени и те тогава вече риска наистина ще съществува. Това въпрос дали в сегашното състояние на български държавни железници тези така подвижни състави тежат в този момент и дизеловите и електрически. Напротив, те дават перспектива на железницата, в никакъв случай не са в тежест. Пак казвам, икономисват разходи, създават условия за повече пътници по български държавни железници. Над 15% 2008 година се вдигна пътникопотока там, където се използваха дизеловите мотриси. И разумният бизнесмен това прави. Не слуша приказки и клевети, а гледа какъв е резултата, прави си сметка на бизнеса, така че да прави печалба и да намаля разхода за държавата, като субсидия, която се отпуска за пътниците. Менеджерския подход, за който говорите вие? Задължително. Задължително. И стига сме политиканства. Слушам какви ли не щуроти във връзка с тая тема. А нека да се погледнат резултата. Никой не споменава, примерно, че 2009 година има доклади на Световната банка, където 2009 година Световната банка каза благодарение на усилията на три правителства. Финансовото състояние на български държавни железници е стабилно. И оттам дойде и този рейтинг, който казах, висок кредитен рейтинг, който имаше железниците. Защото и оценките, и анализите, и всичко това, което се случваше, показваше, че железницата върви напред. Да, кризата 2009 година е дръпна назад, но там пак трябваше да се знае и 2010 година, че са необходими бързи мерки по отношение на товарите. Еми, как няма да имаме лош резултат в товарните превози, след като 2014 трябваше да откриеме две кейови места за над 500 единици контейнери. Ами, че това бяха транзитни товари за български държавни железници. Заради едно политическо, неуместно, меко казано решение на правителството предишното, провали се това строителство, България няма тези товари. Че ние сме транзитна страна. Трябва да правим всичко възможно, за да модернизираме пристанища, да създаваме фериботни комплекси и така нататък, за да можем съответно нашите предприятия да реализират печалба. Добре, последен въпрос. Добър вариант ли беше това да дадем товарни превози като част от това да покрием дълга? Кой го е дал? Мисля, че беше това... Имаше условия по отпускане кредит от Световната банка, че трябва да бъдат приватизирани товарни превози. Категорично съм против и ще ви кажа защо. Защото си спомням какво се говореше 90-те години. Дайте да приватизираме предприятията, защото държавата е лош стопанин. Тя не управлява добре. Тези предприятия започват да стават губещи. Когато минат в частни ръце, тогава нещата ще са много по-добри, заплатите ще се запозят работните места. Какво стана? Какво стана? Значи не е самоцел промяната на собствеността, а стила и начина на управление. Това е истината. Дали държавата ще бъде собственик или съответно ще бъде частно лице собственик, важно е и държавата и частното лице да знаят как да управляват тази структура и да намерят хората, които могат да я управляват. Явно там е проблема в България.
Вие сте с Студио 3, следобедният блок на канал 3. Аз съм Криси, това е Дани. В финала на днешното предаване искаме да ви изчетем изчетем един коментар от нашата Facebook страница. Всъщност да приключим темата, която обсъждахме преди малко. Точно за бързата помощ и за всичко, което е свързано с нея. Макар и да е симпатична снимката ти там, коментара оставен под нея. Пише Анна, пише така: и при двата инфаркта на майка ми не сме викали линейка от страх, че ще закъсне или пък изобщо няма да дойде. Благодарение на навременната помощ, пораженията са много малко, състоянието на здравната система е апокалиптично. Американският модел в България не работи, след като сме в Европейски съюз. Да се въведат добрите практики от Германия, Франция, Великобритания. Веднъж завинаги да се прекрати агонията. Благодарности за мнението, още такива чакаме. В страницата ни във Facebook откривате ни там като канал 3, изписано на латиница. Виждате, в момента колегите показват това, което имаме в нашата страница в социалната мрежа. Искам и се да продължим и темата с пътуванията по случай празничните дни. Това, което можем да ви кажем тук от София, е, че в момента вали дъжд, мокрите пътните настилки са мокри, така че бъдете внимателни. Имаме информация и от Бургас, информация на агенция Фокус. Там пътните настилки също са мокри, но градският транспорт се движи без закъснение с празнично разписание. Условията за път в Бургаско са добри. Информация и от Смолян. Там също дъжд вали в по-голямата част от областта. Пътните настилки също са мокри, предупреждават от областното пътно управление в град Смолян. Към Велико Търново и пак информация от агенция Фокус. Засилен е трафика по основните пътни артерии на територията на област Велико Търново. Интензивно е движението по пътя Варна-София, по Велико Търново-Русе и на прохода на Републиката. Пътните настилки там обаче са сухи. В Разлог лека катастрофа е станала край града. Това информира отново агенция Фокус, дежурния полицай от областната дирекция на МВР Благоевград е съобщил информацията. Сигналът е подаден около 10 часа и 15 минути, което означава, че вече е минало достатъчно време. Има само материални щети. Карайте внимателно, пак призив, който отправяме в началото на дългото пътуване или пък в продължението на дългото пътуване преди тези 6 почивни дни, които те първа предстоят пред нас. Утре отново среща, точно в 3 след обед, тук в Студио 3, и една тема, която изоставихме от днес, за плакатите и за предизборната агитация ще си говорим. Знаете, предизборната кампания стартира в петък. Колегите ме прекъсват и казват, че имаме зрител на телефона. Нека да чуем какво иска да ни попита той. Здравейте! Здравейте! Обажда се Теди от Враца. Най-напред да ви кажа, че страшно много ви харесвам. Имате нова визия и ново студио. Бях изненадана, когато превключих на канал 3 и видях, че всичко е различно. И да ви попитам, много харесах рубриката ви Здравен прием. Дали утре ще имате някакъв лекар и къде мога да разбирам предварително какви лекари ще ви гостуват? Гледате ни в 3 и ние обещаваме да кажем кой е гостуващия лекар и поне по каква тема ще говори. Утре... Освен това, на нашата Facebook страница гледаме да я държим общо взето с актуална информация, така че можете да следите и нея, както и нашият сайт canal3.bg. И да се информирате за актуалните теми в предаването. Там можете да намерите... Ще бъде утре гост. Да, кой ще бъде гост? Да ти кажа веднага, Веселина Колева. Ще си говорим с нея за профилактиката и за лабораторните изследвания. Свободен прием започва и в петък след 4 следобед. Ако имате някакви питания, от сега може да си ги приготвите и утре да ни търсите. И за другата тема, която започна ти да споменаваш... Темата за предизборната кампания и това разлепване на агитационни материали навсякъде по големите градове. Какво се случва след изборите и кой е отговорен за почистването на тези плакати, ще ви покажем утре в Студио 3. Оказва се, тинейджерите четат, и то четат фентези. Затова ще ни разкажат нашите репортери през утрешния петъчен ден. Изобщо вече сме наясно, че сме ви подготвили едни интересни 3 часа. Студио 3 започва и в петък, втория ден на месец май, който за нас, уви, няма да е почивен.
Ние сме безпочивни дни, въпреки че те са официални, така че не ни изпускайте всеки делничен ден от 15 часа. Да, имаме зрител. Има зрител. Йори три пъти го каза вече. Здравейте. Прощавайте. Колко се мъчих да се свържа по време на предаването, даваше въпрос от София съм. Исках да предложа нещо друго. Нашия медицински факултет завършват 6-та година или 5-та година, хората са вече способни да оказват първа помощ. Факт, не може ли да се дават дежурства, да се създадат, да речем, по общините линейки и тези хора, които са вече последна година, както в нашия медицински университет, както в Пловдивския, в Варненски и така нататък, да дават дежурства и да им се плаща нещо минимално. Това ще бъде добре и за тях като студенти, защото виждате, завършват 6-та година и заминават за чужбина. Да, това е значи може да ги ползваме в спешната помощ. Добре. Да, предложението звучи доста добре. Да се надяваме, че някой мисли в тази насока, защото наистина практика за студентите по медицина. Помага се на хора, които имат нужда. Наистина благодарим ви за това обаждане. Може би тук е момента да кажем едно голямо благодарение на всички хора, които ни се обаждаха и през предишните дни със своята подкрепа. Благодарим ви за топлите думи. Благодарим ви за критиката, тъй като получихме и такава. Благодаря на мама. Все още се учим. Все още се учим. Не бъдете прекалено критични към нас. Очакваме ви отново утре, точно в 3, това е Студио 3. Приятен ден! Довидите с Габи!